Господин Пиргов, Пирингот Залчев се доближава на крачка от Купата на България след този матч срещу Добрич. Първо искам да поздравя момчетата за изключителната игра, която показаха днеска. Себераздаване, много голяма отговорност, борба до последната минута. Да ги поздравя с този успех, да поздравя също великолепната публика, която напълни душата на всички. Що се касае за матча, победихме, елиминирахме Добрич, което беше нашата цел. Класираме се в четворката на груповата фаза на финала за Купата на България, което се състои в Габрово. Така че ще направим всичко възможно и в Габрово да се представяме по най-добрия начин и колкото си може да се класираме по-напред. Публиката наистина заслужаваше адмирации. Страхотна публика. Страхотна публика. Нямам думи. Може би тя помогна също психически. Естествено. Естествено. Публиката, както знаете, на спортен език, тя е на футбола 12-я, на нас е 8-я играч. Страхотна публика. Кой бихте отличили от вашите играчи? Не давам персонални оценки. Отбора е, играта е колективна, всички заслужават похвала. Малко един нов играч, който не взе участие. Да, момчето от една седмица вече в отбора, на две тренировки, така че не смеях да рискувам. Откъде идва? От Благоевград е момчето, школата на Благоевград. Лява ръка, която ни е много необходима. И не смеях да рискувам. И видяхте, че матчът беше много възлов матч, така че ще има възможност, много качествено момче е, ще има възможността да го наблюдавате и него в игра. Иначе самия матч малко неубедително начало. Естествено, че отбора с повече рутина, с повече опит е отбора на Добрич. Естествено е ние да бъдем малко по-притеснени, но като повярваха във възможности и силите, видяхте, че цяло второ по време не дадаме на Добрич да поведат и да, дори да изравнят резултата. Съдийството малко изнервиха матча. Много. Аз не знам какво става с това наше съдийство. Дали от незнание, дали от тенденция, но съдийството не е зле. Много често се говореше преди в футбола, че Гоце Делчев е далече. Дали Гоце Делчев не е далече и за хамбалните съдии? И това го има, и това го има. Не само за хамбалните съдии, за хамбалната общественост. Защото, знаете, едно гостуване на Локомотив Варна, на фрегата Бургас, на Добрич, на отборите, тези, които са в Северна България, ми струва много. А те не правят сметка, че ние отиваме по 8 пъти при тях, а те идват само 2 пъти. Така че това не е оправдание, това не е нещо, което би трябвало да притеснява, да не кажа федерацията, да кажа хамбалната общественост. Напротив, тя трябва да се радва, че и в Софийска област вече има отбор, който представя областта в мъжкия хамбал.